Утре вечер сме на бал! Да нека са поканени всички хубави девойки и неомъжи от цялата страна. Както ти да, дори няма много роби. Няма. Ай, сега много ще си взе долу, че закъснявам за бала! Тиква! Тиква! Караляшка! Превърни се в караляшка! Ами до сега не съм работила с тикви. Аз исках само да погледна. Аз исках само да погледна. Тиква! Тиква! О, извинявай. Нещо дайте, босани. Толкова мила, добра, сдържана и грациозна. Да!